Мартин Секулич добре загърби противник и сега се впуска в предни позиции. Мартин Секулич разполага с добра скорост. На път бе да надбяга Пламен Крачунов. Запазва обаче шанс за второ попадение. Добавка след това. И резултата остава един на един. Страхотна намеса от страна на Анатолий Господинов. При добавката пък Джеймс, ето он не успя да обстрелва вратата, тъй като ударът му бе блокиран. Още веднъж обаче добрите действия на Секулич. Справи се с Крачунов, намери. Ето, който от въздуха стреля, но само страхотният рефлекс на Господинов в случая означава, че резултатът остава един на един. Две промени от страна на Душан Керкес и Ивайло Видев бива заменен.